Едно от най-старите пристанища в България се разрушава. Става дума за част от строената още през 1905 година в Русе Кейова стена. Затова алармирах от гражданско движение Бъдеще за Русе. Сега там се извършват строителни дейности по проект за изграждане, наречен информационен център. Заедно с това обаче се работи по реконструкцията на Кейовата стена. Според Бойко Никифоров, това не е било наложително. Уникално съоръжение, за което настилът от гранитни блокчета е носен от Австрия, а самите блокове, които са завършващата част с уникални сглобки една към друга. Самото съоръжение нямаше абсолютно никакви повреди, с изключение на няколко извадени камъка, и то трябваше да остане такова и записано като паметник на културата. Имаше такава възможност. Дължината му е около 150 метра, съвсем спокойно. Там можеше да бъде развит един крайбрежен парк и самото съоръжение да бъде показвано на туристите, които идват в Русе, като уникално строително съоръжение. Друго нещо, което притеснява русенци, е потвърдената все още информация, че мястото се готви за разтоварище. Беше изрината половината част от стената в дълбочина надолу, това се пълни с камъне и оттам нагоре стената ще премине от наклонена в вертикална, което при всяко положение се прави с цел да бъде поставен някакъв кран отгоре върху стената и това място да се служи за разтоварище. Значи ние не можем да допуснем в центъра на Русе, той е точно до речна гара в ляво, срещу транспортна болница, да има разтоварище на каквото и да е било. За начало от гражданското движение ще изискат документи, за да се изясни какво точно ще се строи там.